Предишното видео намерихме твоето голямо защо. Разбра защо правиш бизнес. Какво стои зад него? Каква е мисията? Имаш вече формулата, вярвам, че за това съществувам, за да. Основата е положена. Сега предстои нещо много важно. Преди да стигнем до идеалния клиент, до позиционирането, до социалните мрежи, трябва да разберем едно фундаментално нещо. Нещо, което повечето маникюристки никога не са им обяснявали. Нещо, което ако не разбереш, всичко останало няма да работи както трябва. Що е маркетинг изобщо? Не рекламата, не публикациите в Инстаграм, не хаштаговете, не броят на харесванията, а системата зад всичко. Знам, думата маркетинг звучи като нещо сложно, нещо, което правят хора с дипломи по икономика, нещо, което не се отнася до теб. Но именно за това съм тук, защото маркетингът не е сложен. Просто никой не го е обяснил по правилния начин. И в това видео ще го направим заедно, от самото начало. Нека започнем с един въпрос. Имаме две маникюристки в един и същи град. Работят по един и същ начин. Правят еднакво качество. Цените им са сходни. Едната е препълнена, клиентките я чакат с по 2-3 седмици напред. Другата има свободни места почти всеки ден. Каква е разликата между тях? Мнозина биха казали рекламата. Или пък социалните мрежи. Или по-известна е. Или просто има късмет. Но истинският отговор е много по-прост и много по-конкретен. Едната има маркетинг, другата няма. И сега ще обясним какво точно означава това. Маркетингът е процесът на разбиране, създаване и предоставяне на стойност за клиентите с цел изграждане на устойчив бизнес. Забележи думата процес, не акция, не публикация, не реклама. Процес. Нещо, което се случва непрекъснато, систематично и с ясна цел. И забележи още нещо. Разбиране, създаване и предоставяне на стойност. Маркетингът започва с разбирането на клиента. Кой е тя, какво иска, какво я боли, какво я радва. После, с това разбиране, създаваш нещо ценно за нея. И накрая го предоставяш по начин, по който тя може да го открие, разбере и получи. Рекламата е само последната стъпка – предоставянето. Повечето маникюристки започват оттам и за това не работи. Нека разбием това по-просто. Маркетингът е начинът, по който хората те намират, разбират и избират. 3 думи, 3 различни стъпки. Маркетингът е системата, която кара правилните хора да те намерят, да те разберат и да изберат теб. Никъде в това определение не пише реклама. Никъде не пише публикация или харесвания. Рекламата е само един инструмент. Публикациите са само един инструмент. Харесванията не са нищо, ако не водят до клиенти. Маркетингът е системата. Рекламата и публикациите са само части от нея. За да разбереш системата, трябва да познаваш 4 основни лоста, чрез които всеки бизнес влияе на пазара. Ти ги използваш всеки ден, дори без да знаеш. Маркетолозите ги наричат 4P от английските думи Product, Price, Place, Promotion. Нека ги разгледаме с очите на маникюристката. 4 лоста работят заедно. Не можеш да компенсираш слаб продукт с по-силна промоция. Не можеш да компенсираш лоша достъпност с по-ниска цена. Всички трябва да са наредени. А сега ще направите едно упражнение, което ще ви даде ясна представа в кой лост е вашия проблем. Как да използваш този одит? Мини през всяка точка 3 цели на маркетинга и защо всички 3 са важни за теб. Маркетингът не е само за привличане на нови клиенти. Има 3 равно важни цели и пренебрегването на коя да е от тях коства пари. Сега ще те запозная с тях и ще разбереш защо всичките 3 са важни за теб. Цел 1. Привличане на нови клиенти. Това е частта, за която всички мислят.
как да ми дойдат повече хора, как да ме видят повече жени. Цел 2. Задържане на настоящи клиенти. Това е частта, която повечето маникюристки пренебрегват и е скъпа грешка. Цел 3. Изграждане на бранд. Бранд – друга дума, която звучи сложно и корпоративно, но е много проста. И сега ще направим следващото упражнение, с което ще разберем в коя от трите цели имаш проблем. Как да използваш това упражнение? Отговори честно на въпросите. След тези 2 упражнения ще знаеш ясно в каква посока да тръгнеш, за да изградиш успешен маркетинг. Както вече знаем, не можем да тръгнем напред, ако не знаем къде се намираме. Маркетинг срещу продажби. Важна разлика, която повечето не знаят. Защото бъркането тук коства много усилия и пари. Маркетингът и продажбите са различни неща. Работят заедно, но правят различни неща. Маркетингът подготвя почвата. Продажбата прибира реколтата. Маркетингът е всичко, което се случва преди клиентката да реши, че иска да дойде при теб. Той изгражда интерес, доверие, желание. Работи тихо в задния план. Понякога е с месеци преди да доведе до резултат. Продажбата е финалната стъпка. Моментът, в който клиентката казва да, записва час, купува продукт, записва се за курс. А ето и един пример. Клиентката вижда профила ти за пръв път в понеделник. Харесва работата ти, следите 2 седмици, вижда сторитата с работния ти процес, чете коментарите на доволни клиентки, вижда цените, прочита биото. В петък решава да запише час и пише в директни съобщения. Всичко от понеделник до четвъртък е маркетинг. Петъчното съобщение е продажбата. Грешката, която много маникюристки правят, е да прескочат маркетинга и да отидат директно към продажбата. Запишете час. Имам свободни места. Специална цена само за тази седмица. Без да са изградили интерес и доверие преди това. Клиентката, която не те познава, чува "купи сега" и просто минава покрай теб. Маркетингът прави продажбата лесна. Когато маркетингът е свършил работата си, продажбата почти се случва сама. Клиентката вече е убедена. Просто трябва да й дадеш начин да каже да. С 2 думи. Маркетингът е изкуството да накараш правилните хора да разберат, че имаш правилното решение за техните нужди, преди дори да са те попитали. След като знаеш, що е маркетинг, знаеш за 4 лоста, знаеш 3 цели и разбираш разликата между маркетинг и продажби, можем да поговорим за грешката, която почти всички правят. Представи си тази ситуация, позната ти е. Решаваш, че трябва да направиш нещо за бизнеса си. Клиентките не са толкова, колкото искаш, или идват, но не редовно, или имаш достатъчно клиентки, но не изкарваш достатъчно. Какво правиш? Гледаш колежка, която върви добре. Виждаш какво публикува в социалните мрежи всеки ден. Красиви снимки, видеа с процеса преди и след. Виждаш, че прави акции, запиши час тази седмица и получи 10% отстъпка. Виждаш, че има много последователи, много коментари, много харесвания. И казваш, ще правя същото. Започваш да публикуваш всеки ден. Правиш акции, копираш стила, копираш хаштаговете, може би дори копираш текстовете, само сменяш думи. И не работи. Или работи малко. Или работи за 2 месеца и после спира. Защо? Сега се върни към колежката, която копираш. Тя публикува всеки ден, може би го прави, защото нейният проблем е разпознаваемостта. Хората не я познават и трябва да се покаже. При теб, може би, хората те познават, но не записват час. Или записват, но не се връщат. Или се връщат, но не те препоръчват. Различен проблем, различна стратегия. Същата публикация в социалните мрежи няма да реши твоя проблем, ако той не е същият. Тя прави акции, може би защото има нужда от нови клиенти по-бързо. При теб, може би, проблемът не е броят клиенти, а средният приход от всяка клиентка. Акция, която намалява цените, ще влоши ситуацията. Няма да я подобри. Затова преди да правиш каквото и да е, трябва да разбереш как работи цялата система. И тогава да решиш какво точно ти трябва на теб. Не на колежката, на теб. Сега вече знаеш нещо, което повечето маникюристки не знаят. Знаеш, що е то маркетинг,
Не реклама, не публикациите, а системата. Знаеш четирите лоста и как всеки от тях влияе на бизнеса ти. Знаеш трите цели и защо пренебрегването на коя да е от тях коства пари. Знаеш защо копирането не работи, защото всеки бизнес има различен проблем. И най-важното, знаеш, че преди да правиш каквото и да е, трябва да разбереш каква е твоята система. Не на колежката, твоята. В следващото видео ще разберем точно как изглежда тази система. От какво се състои, кои са частите й и защо всяка от тях е важна. И защо повечето маникюристки пускат трафик, без да имат система, която го улавя. Ако се разпознаваш в това, което казах, ако си се виждала в тази маникюристка, която публикува всеки ден и се чуди защо не работи, знай, че не е твоя грешката. Никой не ти е обяснил как работи системата до сега. В Patreon курса Маркетинг магиосник правим точно това. Изграждаме системата от нулата. Заедно, стъпка по стъпка. Без жаргон, без копиране на чужди стратегии. Само твоят бизнес, твоят проблем, твоето решение. Защото заслужаваш да работиш умно, не само много. Това, което гледаш, е съкратената версия. Пълното видео обучение с упражнения, с одит на твоя бизнес и с цялата система, стъпка по стъпка, е там. Линкът е в биото. Кликни сега и се присъедини към нас.